Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et les... Вие сте с подкаста «През очите на анархизма» и неговия епизод 3 «Видима заплаха». Нарежете се салата, сипете се ракия и погледнете света през нашите очи за няколко минути. Фарсът в така наречения български политически живот расте всяка изминала година. Печално известният като хаштаг Кой, Делян Пеевски, преживя катарзис, след като бе порицан от големия брат и днес е говорител на управляващата не коалиция и успешен цензор на медийното пространство. Веднага след като изрази голямата си тревога от това, че БНР прави интервю с руския посланник, висшият редакторски колектив на Държавното радио съзря заплахата, единодушно си наложи нечувана досега автоцензура и спря интервюто. Това разбуни духовете на противниците на властта и защитниците на свободното слово. Но избирателното негодование, което демонстрират, не води до никъде. Въпросът е, докъде се простира свободата на словото, как да цензурираме правилно, как да спрем хибридната пропаганда, само оправдават потисничеството под една или друга форма. В коя държава няма цензура? Кой журналист е свободен да говори всичко? Собствеността върху информацията и забраната за разпространението й е кражба. Избирателното негодование съвсем не се изчерпва със защитата на свободата на словото. Актуално стана съпротивата срещу пренаписването на историята, предвождана от президента Радев. Опитите за пренаписване на историята чрез подмяна на празници и разрушаване на паметници са факт. Но откакто съществува българската държава, тя пренаписва историята си в изгода на българските държавници и чуждестранните им господари. Някои още помним времето, когато 9 септември не беше преврат, а социалистическа революция. Докато държавниците пишат историята, ще го правят както им е удобно. Всяка съпротива срещу това, като течащия в момента опит за организиране на референдум срещу промяната на националния празник, би била добре дошла, стига да не защитаваше една история, пренаписана от други държавници в изгода на други господари. Залисано от такова избирателно негодование, обществото с лека ръка подминава други новини, които реално ни убиват. През последната година в медиите гръмнаха няколко скандала с масово хранително отравяне на деца. На нашия уебсайт посочихме само два случая. 20 деца с хранително отравяне, след като са яли дюнери в Карловско село. 18 деца натровени в хотел в Банско. Имайки предвид напредъка в науката и техниката, на практика няма шанс подобно нещо да се случи без човешко участие. Изправени пред невъзможността да вдигат цените, поради бедността на клиентите си, горките капиталисти имат само един изход – да намалят разходите. Това води до преуморени работници, които нямат време и сили да поддържат необходимата хигиена дори в кухните, специализирани в детското хранене. Можем само да си представим какво е положението в останалите бизнеси. Оттеглянето на властта от ангажментите към хората има различни измерения. Например, това, че българското правителство изглежда по-ангажирано за добруването на украинската армия, отколкото на българските граждани. Броят на транспортьорите, които могат да бъдат използвани за благото на обществото, ще бъдат предадени на едната от воюващите страни, за да се използват за убиването на хора. Тезата, че тези машини няма за какво да ги използваме, пряко контрастира с парализираната от снеговалеж продължение на 3 дни област Разград. Но това действие за пореден път доказва, че управниците по принцип нямат нищо против войната, стига тя да не пречи на обогатяването им. От другата война, която е в фокуса на медиите, също можем да научим много неща. Тук ще посочим само, че държавата Израел бе създадена от хора, обявени от британските колонизатори за супертерористи. После те станаха уважавани държавници, национални герои и даже лауреати на престижни международни награди.
Следователно, дали си терорист, зависи от това дали си враг на господарите или си се наредил в техните среди. Скоро ще можете да чуете много повече за войната в Газа от интервюто с нашия приятел Филип в другия ни подкаст «Еволюция, революция, анархия». Интервюто вече е записано и скоро ще бъде публикувано в нашия уебсайт «Федерираната вселена и корпоративните социални мрежи». За да не пропускате нашите публикации, посетете страницата «Контакти» на нашия уебсайт anarchy.bg и се абонирайте чрез електронната поща или социалните мрежи.